земете сонди до Плутон, земете сондите до Сатурн, земете сондите до Юпитър, земете сондите до Марс. Това са неща, които са човешки опит да станем космическа цивилизация. Чилямския астероид. Това е едно явление, което наскоро имаше пак такъв астероид, пак в Сибир, което е много странно, но някой го ликвидира. Там става нещо. Намеса на извънземни. Вижте, ние не трябва да бягаме вече от тая мисъл. Ние те първо трябва да свикнем с мисълта, че те се опитват да помагат на човечеството. Ние виждаме, например, извънземно присъствие около големите катастрофи от типа на ядрената централа в Япония по време на големите земетресения. Хората не искат в момента да признаят пред себе си, че ние не сме сами. Това е комплекс за самоценност. Това вече не е толкова популярно. Отхвърлянето на свидетелите за контакт с извънземни. Космическите изследвания, ние те първо започваме да форсираме темата Луна, което е много странно за мене, тъй като преди 50 години Луната е посещавана от хората. Много странното, че ние започваме една офанзива към Луната, ние започва една много странна и много агресивна политика спрямо Венера. Ако ние до сега сме говорили за Марс като планета, която трябва да изучаваме, сега започва да се говори за Венера. Абсолютно копие по физически характеристики като Земята, но там е настъпила една огромна екологична катастрофа. Тя представлява в момента една пещ, но ние не знаем там какво става. Следващата година имаме една офанзива спрямо спътниците на Юпитер и на Сатурн. Тези спътници се оказват, че са може би потенциални, а може би и там има форми на живот, които ние не познаваме. Ние в момента разбираме и нещо друго. В атмосферата на така речените неосъществили се звезди от типа на Юпитър, в атмосферата на тие, да ги наречем протозвезди, може да съществуват също форми на живот. Ние тепърва разбираме и нещо друго. Животът около нас, т.е. формите на живот, може да има не само на основата на въглерод, вода и кислород. Ние сме една от многото вселени, които е възникнала някога след смъртта на други вселени. Ние в момента говорим за мултивселени. Ние не говорим вече за... Нашата вселена е една малка вселена от многото вселени. Нашата вселена се родила със структура, което означава, че някой преди нашето раждане ни е създал тази структура. Въпросът е кой? Безкрайно много вселени има. И безкрайно много вселени могат да съществуват. В момента с един мой докторант работя, това е дали информацията през една вселена, при умирането на една вселена в друга вселена, може да се запази. Въпросът не е, тя информация се запазва, но как може да се декодира там? Нали, като дали тя съществува в същия вид, това е вече друг въпрос. Ако тая информация съществува в някакъв вариант, значи това е, че една в друга, която умира и загива и се ражда друга, значи тя горе-долу се преповтаря.